Здравейте хора, аз съм Тери и днес ще играем в футбол с моите приятели. Днес ще целим горни гради. Всеки има по 5 опита и който колкото оцели. Добре, първи е Тони, след това е Бобо, после Борис и най-накрая съм аз. Още 4 опита. Три опита. Дали ще оцели града? Не знам. И за малко. Добре. Още 2. Добре. Crossbar Challenge. Това горна града ли бе? Ама близко беше. Още колко опита? 1. Давай. Нула гради за Тони. Сега е Бобо. Ега, ти майтапа! Идеална града. Още 2 опита, нали? Не, 3. Окей, айде. Според мен ще оцели. Добре, според мен Борис ще оцели. Давай. Още 1 опит. Аре. Добре хора, сега е Борис. Давай. Роналдо, Кристиано Роналдо. Давай. 5 опита. За малко. Борис е по-близко от Тони и от Бобо. За градите. И горна града, дами и господа! Да. Първа
ама за Борис още 2 опита. Но е дигна. Добре. Последен опит за Борис и съм аз. Е, той. Добре, хора, сега съм аз. Тони. Ето го, дали ще оцели. Ето го, с една горна града. Борис има 1, Тони 0 и Бобо 0. Теде ще има... Оу, не успява. Лизна ли? Не лизна. Не лизна. Не! Не лизна! Аз чух лизна. Дали ще оцели? Дали ще оцели? И той не го прави. Още 3 опита има. Теде. О, това е горна града. Дали си има 7 дит между мен и Борис? Не се знае. Още 2 опита. Още един опит. Мен и Борис. Всеки пак има по 3 опита. Айде по 3, да. Да, този път по 3. Кой е първи? Първи е Борис. Да видим. Първа града за Борисчо. Втора града за Борис. Леле, майко. Леле, за малко трета. Добре, сега съм аз, хора. 2 гради за Борис от 3 опита. Браво, Борисе! Ето го. Градата на отбора. Сега Теде! Една града. Още 2 опита има. Теде. Еде, Теде. Можеш. Последен опит. Кристиано за топката. Той се концентрира и той не успява и Борис е победител. Той е градата на отбора
на ФК. Добре, хора. Днес Борис е победител. И надявам се клипа да ви е харесал. И до следващия клип. Чао, чао.